Още. Аз няма да седим цял ден тук. Много да не изпрекна от към мене. Не, малко май. Добре. Я дигни малко, види какво ще стане. Дигни, ама малко. Да прави си ръчата, Теодоре. Дигни, Борда. Чакай малко. Дръпни ръчата. Дай вътре. Дръпните ръчата, ей. Дигни малко. Чакай малко, Бобка. Дигни малко, Бобка. Леко! Дигни леко. Оп! Стига. Давай! Я дигай леко ти. Дигай леко. Едно по едно. Степчо, качи се на борда ти. Да. Охо, я? Не е това бе, на колана ви изправи бе. На колана изправи. Така. Дигни малко, Дидо. Дидо, дигни малко. Дай се с наклона да видиш дали ще може да дигнеш. Дигни още, Дидо. Дай сега само да бъде. Добре, ще стане. Дигай! Давай! Аз му държим, не бой се. Стой малко, Дидо, стой. Дай сега, Дидо. Дай, Дидо. Опа, чакай. Бобка, дигай ти. О, това си изместваш. Стой. Бобка, дигай ти. Дигай! Леко са, спри, Дидо. Аз съм спрял да... Дай да го бутаме сега. Айде някой сега се качи. Ама още малко трябва борда. Добре, айде. Дигни леко. Наравно да става. Още малко. Опа! Дай сега тука напред. Чакай малко. Ръчна пара напред. Ръчната! Пуши, Ръчната, ама да не тръгни, бе. Не така, хора. Трябва да се качи. Не бе, ръчната само на задните бе. Давай напред. Чакай. От лаби държи, ще падне колата, бе. Само на скорост ли е? Чакай, той тръбати сега. Той тръбати на скорост. Еба някой да хитри Да кара! Дай столбата. Ей, някой да бие там на това. На кое? Пада да пускаме бързо. Не бе! О! Палето не е добре, бе. Палето трябваше по другия начин. По кой начин? Палето си! Добре, бе, чакай сега. само да тръгне напред, бе. Да падне в дупката ли? Няма, той... Да, ама някой трябва да я държи. Не мога, тя ще... На спирачка, да. Качва се да На кажеш, бе! спирачка, да. Как ще на спирачка, да? Трябва на спирачка да се спусне по това нещо, защото ние улавяме ми ръчата, колата е паднала. И ви други, бе, тя ще спусна надолу да не пади, ще падне. Освобождаваме от скорост, срещната ни мърда. Ръчата не се бара. Точно така! Ръчата не се бара, само Да, изключил скорост само, айде! така. Айде ми той сме. Айде, леко, дигни малко нагоре! Няма, давай към него. Сега има дигам. Още един да се качи горе, бе. Давай! Давай, бавно, Боби. Сега дигни сега! Дигни сега нагоре. Дигай! Още! Дигни, свичай, чакай! Дигай сега само Дигай нагоре. нагоре да сложим палето. Палето да Да излезе. дигне Какво ти е палето! палето, бе? Ма не бе, освобождаваш защото... За какво ти е палето? Само това, колата си Дай още държава. малко. Дай още малко. Дай. Какво ти... Давай напред! Не ти трябва палето. Напред, бе. Стига. Оп! Пускай ръчата! Айде, се Чакайте сега, качва! не ми слушайте мисълта. Влизай вътре. Дойде отпреди на палето. Нема бе, качвай се да караш, бе! Дали има сеща горе, айде! Пускай ръчна. Ай! Айде, опа! Не запали. Дръж. Дикни горна малко. Чакай. Теодоре, от тия топчета, къде... Настю ги знае къде са шоколадовите топчета. Как се? Как не мога влезе? Стига! Стига към зарез. Аз се кажа на Теодор къде се продават тия шоколадовите топчета.